Ще го откопаме. Тъп спора. Не ме ли такова? Майка тела. Уй! Аз ще отмъста. Ще отмъста за това, дето ме храни до 100. Те ми се сеча сега. Майк ти путката. И аз. И сега ще играят федербол с яйца. Да видим яйцето. И да видим другото яйце. Хилки? Сега кой ще е първи? Бонче, чупено пиронче, риба, штука, махай се от тука, да едеш памука, майка ти се кара за една цигара. Ти си първи. Давай. Чакай. Старт, давай. Още кажеш? Йо, ма, фака, брато, много си добър. Само така трябва да играем. Така. Кажеш, че ще пак да играем. Ти да ста по задника. Пухза! Си много фън. Другия път аз ще победа. Яйцата! Мой. Това е защото яйцата бяха развалени. Да си хилката, педерас. Оставя! Как това, брат? Добре. И горе игра с мен, не мога да играе, а? Видяло да е някакъв съмъчи насам, нищо става. Почва да мята хилката и именно както игра изпада. Това си педерас, но пълен педерас. Да, мака му шел на това. Ай, бе се хубаво, ай, чао, брат, май. Да. Остави, бе. Оставя, мана. Да, брато. Бе, пух. Дай си бати под краищата. Абе, играх. Тенис е тази педерас, майна ще му е майка. Кото е? Пустина прав педерас на мъртвен мирите. Абе, кой да играе, майна ти виж, той е спечели. Какво? Ако не ти. Какво майка? Да, бе, Батман, не те. Батмане! Да, бе, Батман. Къде е тебе, ти е тебе? Тай да го намерим. Ай, как го напрем майката. Какво майка? Толя, бе, те пред федерация, дай бе. Ще му изпъм майката. Ела тук. Ела тук майка ти е, бе.
гледаш потомци. Петно.